Така, уважаеми зрители на B1B Action TV, продължаваме с втората част на днешното издание на спортна седмица. Темата е карате Кьокушин. А след като представихме вече една от младите надежди на спортния клуб Ичигеки Варна, Рая Станчева, сега до Шихан Емил Костов, шефа на българската карате Кьокушин асоциация, е застанал друг млад боец, Сергей Чижик. Добре дошъл. Здравейте. Здравейте. Отлично второ място. Чух какво каза Шихан Костов. Доволен от тебе, но може и още по-добре. Ти доволен ли си от това, което направи в Полша? Аз съм много доволен от своето представяне, тъй като това състезание беше много силно, упорито и аз направих каквото можех. И повече винаги може и по-добре. Може и по-добре. Но малко не ми стигна на финала. Трябваше да натисна последните 10-15 секунди и умората дойде. А, умора. Те тежки тренировки би трябвало да издържиш. Шихан Костов, умората ли е била причината? Не беше умората причината. Умората беше преди това в залата. Ако тренираш малко по-сериозно, ще стане шампион. Аз му го казах още тогава, защото имаше възможност да спечели финала. Но именно когато ти мисля малко, това малкото нещо, трябва да го изтренираш в залата и то с много. И той и три срещи е играл, така ли да разбирам? И той игра три срещи, игра добре Сергей, но както чухте преди малко, финала наистина малко му липсваше. Купа, медал. Имаш ли още доста такива спечелени у вас? Ми, точно такива големи за второ място нямам. Но имам по-малки от републикански. Имам медали също. И ми, да, имам много. А следващия път, предполагам, целта ще бъде първо мястото. Да. Така ли? Каза, кои са хубавите качества на Рая? Къде са силните на Сергей? Сергей, когато са така концентрира и амбицира, тренира наистина много добре. И той е силен и има психика има. В смисъл не се страхува, има самочувствие по време на бой, което е също много добре. Но това трябва наистина да го доразвива. Така ли? Да, абсолютно. А обещаваш ли, че ще бъдеш по-концентриран в залата, в тренировките? Обещавам. Да не се разсеваш. Как върви училището? Перфектно. И ти си пети клас или шести? Пети клас съм аз. Така? Като показа купата в училище, медала, как реагираха твоите също? Поздравиха, ма искаха да направят снимки. Учителите бяха много доволни. Значи се гордеят с теб, така? Да. И ти се чувстваш вече така пример за подражание? Или? Така, гордо, защото имаме в нашето училище и други спортисти, които и те тренират други спортове. И за мен аз съм си първи. Правилно, това е най-важното, да. Докъде смята да стигне Сергей Чижик? Каква ти е мечтата? Какъв искаш да станеш? Световен шампион на без категории в Япония и да стана по-силен и да съм просто като нещо като непобедим. Как го виждаш? Много трудна работа, но не невъзможно. Не невъзможно. Да, доколкото продължаваме, вие сте лице на кампанията Не на агресията, която се провежда и продължава. Според теб има ли така полза от тази кампания да си изразходвате агресията само в залата, а не по улиците, там където не трябва? Разбира се, тази кампания е изключително добра и аз лично смятам, че хората, където имат изключително много агресия в себе си, малко или много някъде трябва да я изразходят. По-добре е да бъде в зала, няма значение да реши в карате или в някакъв друг спорт, но там агресията ще бъде, как да кажа, в някакви рамки. Може да влезеш, да тренираш, да удраш чувалите, да играеш спаринг, нещо, което ще го изразходиш, когато излезеш навънка вече, малко или много, по друг начин ще гледаш на света, на себе си, на хората, които са около тебе. Така че за мен спорта наистина помага за това нещо и смятам, че тази кампания е много добра. Като каза някой път и залата, говорим тренировачен процес, аз също съм идвал във вашата зала. Колкото разбрах, съвсем наскоро при вас е идвал кмета на Морската столица, така и обещал, че ще има реновиране и ремонт. Така, как го виждаш това? Необходимо е, предполагам. Първо аз по-скоро да стане. Първо аз имах среща лично с господин Портних, очи в очи в негов офис, където той наистина каза, че ще се заеме със случая. Второ, изключително много се радвам, защото дори в залата направихме тренировка, отворихме с това и кампанията Не на агресията. Направихме демонстрация пред него, тамишевари, спаринги, направихме снимки.
и после господин кмета говори пред абсолютно всички родители и деца вътре в залата и обеща пред всичките да направи залата. Аз вярвам в това нещо, защото в край на краища това е вече този процес е 2 години. Но вярвам, защото в край на краища това е спортна база, където тренат няколко клуба. Не е само карате, да уточним. Не е само карате, разбира се. И от тази зала, която вече е в толкова дълго време. Да уточним, става въпрос за зала Простор. Не всички знаят къде тренирате, но да призовеш, ако иска някой да дойде в залата. Зала Простор, в залата по борба, малката зала, която вече от 2 години е затворена от Хейто и предстои ремонт. Там доста хора загубихме ние и другите спортни клубове, но наистина вярвам, че рано или късно залата ще бъде направена. Така, тази година Варна Европейски град на спорта 2019, нашата телевизия отразява максимално всички събития. Доколкото разбира, Кристиян Димитров, директор на дирекция спорт, също е бил там на това посещение. Имало е томбола с награди. Да, точно така от общината бяха раздадени различни видови подаръци и се разигра томбола, която разбира се беше безплатна за всички трениращи в залата. Подаръци и аз искам да благодаря, разбира се, на дирекцията за това, че осигуриха тези подаръци. Лицата бяха радостни и щастливи, но най-много се радвам, че кметът намери време, дойде в залата и абсолютно през всичките обеща. Така, друго важно, което искам да попитам, като календар до края на годината, само да се върнем, тия двамата участваха ли на тия държавни първенства? Във Варна мисля, че имаше преди 2 седмици възрастовите групи, не знам, Бургас също. Не, имаше първенство във Варна. Рая стана шампионка, Сергей участва... Между 5 и 13 години, нещо такова. Точно така, Сергей участва на състезанието. Първо ли стана? Да, Рая и Сергей станаха първи. Сега на 9 юни ще имаме също първенство във Варна. И двамата ще участват. Но както им казах в залата, когато ги представих пред всички трениращи, за това, че са станали втори на европейското, това, че са станали втори на европейско първенство, не означава, че ще спечелят и държавното първенство. Може да загубят, защото децата тренират и те искат да станат шампиони, да не се отпускат. Нищо не се знае. И разбира се, имам един международен семинар с Шихан Сейджи Изобе, човек, който е изключително голяма личност в карате, създател на 2 световни шампиони на без категории, Шихан Филио Франциско и сенсей Евертан Техера. Той идва за 5-ти път и благодарение на него така доста неща научаваме в карате. Кога и къде ще бъде? Семинара ще бъде от 26 до 31 юли в Кранево. В Кранево, където и зимата проведахте, доколкото 6-ти мисля, че зимен семинар с Синжуро Море. Точно така. Така, значи семинарите си продължават? Семинарите продължават. Това са изключително важни събития за нашата организация. Там се правят и съдийски курсови, плюс повишаване за степен, изпити за повишаване на степен. Така спомена преди малко Шихан Франциско Филио, доколкото спомням на световното първенство в Япония преди месец, ти също си бил част от или асистент по-скоро. Да, има такава практика в Япония, когато се провежда международното първенство за деца, ветерани и японското първенство на категории при мъжете. Имаме 11 татамита в Япония и върху татамита са създателите и тогава преди самото създание се прави малка загрявка. Разбира се, воря най-големия шампион, това е Шихан Филио Франциско. Има 2 човека, които са негови асистенти. Единият беше Шихан Кияма, световен шампион от 2003 година без категории. И Хомбо този път избра мене, аз да бъда от другата страна и да подпомагам. Разбира се, това е някакъв уважение, за което съм благодарен към японската организация. И беше така наистина едно незабравимо чувство. Как вече сме към финала, понеже времето неусетно минава. Колко члена наброява в момента Българската кьокушин асоциация? Българска кьокушин асоциация сме около 450-500 члена. Не сме много, но по крайна краища се опитваме да бъдем. Гледам в много градове във всички точки, така единствено Северозапада, като че ли се още по-малко има там. Да, там имаме по-малко хора. Не сме около 15 клуба сме в държавата. Не сме толкова много, но както казах преди малко, опитвам се да бъдем концентрирани, средоточени да се вършим работа както трябва. Тоест качество за сметка на количество е при вас? Да, за сега е така. Така и вече за финални думи към Сергей Чижик. Какво би казал ти на своите съученици? Как би ги накарал да влязат в залата да спортуват и какво си пожелаваш? В личен план разбрахме и в професионален. Аз бих им казал да не стоят вкъщи, да не играят на компютрите, на телефоните, да дойдат в залата и да постигнат примерно самозащита на улицата, някой ако ги нападне, тъй да могат да се защитят, ми да
да не рискуват със живота си така. Така, много добро пожелание, да могат да чуят своите съученици. Шихан Костов, усещат ли по-младите духа на карате Кьокушин в залата? Някои да, други не. Зависи от хората. Да се надяваме, че да. Опитвам се да го усетят духа на карате. Трудно е това нещо, защото първо трябва да се отдадеш на това нещо и когато влезеш в залата да тренираш истински. Затова казвам, че някои усещат духа на карате, други не. Така и за финал едно пожелание към нашите зрители на Шихан Костов в личен и професионален план. Какво си пожелаваш? Разбира се, първо пожелавам всички да сме живи и здрави и както се казва, дано да имаме нови шампиони и нови срещи. Да ни гостувате отново тук. Благодаря на Шихан Костов и на Сергей Чижик и на Рая Станчева. Карате Кьокушин, това бяха поредните успехи на Българската Кьокушин асоциация и на спортен клуб Ичигеки Варна. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.